Първо искам да ви приветствам с добре дошли на сватбеното тържество на Крис и Димана. Приготовленията за сватбата започнаха отдавна. Шетаха и млади, и стари. Люта и върла ракия варихме, от двата рода калесници препращахме, хабер до близки роднини проводихме, че сватба се вдига за приказ и чудо. Скъпи родители, вие отгледахте с много любов и всеотдайност вашите деца и те израснаха умни и трудолюбиви. Днес те свиват своето семейно гнездо, запалват огъня на своето семейно огнище. Нека ги посрещнем с радост и усмивка. Ето ги най-младите, най-красивите, най-щастливите. Този звезден миг ще блести като перла в житейската огърлица на дните, които ви очакват. Нека бъде винаги чиста и свята любовта ви, като белият цвят. May the love be bright and innocent like white color. Нека бъде винаги мирно синьото небе над вас и над децата ви. И нека бъдат винаги верни сърцата ви един на друг. И аз станете да видите какво добро иде, по-добро води. По стар български обичай, малото семейство и техните кумове, заповядайте напред. Заповядайте, ще бъдат захранени с топла бяла погача. Месена от ръката на булката 2 нощи, печена в ранно утро от 2 фурни. Отчупете с любов и уважение едно парче, потопете го в шарената сол и захранете своята булка. Крис, 40 пъти трябва да сдъвчеш капката подадена от ръката на тъщата. И ако до тогава не се задавиш, мир и разбирателство ще има в семейството. Нека захраниме сега и нашите кумове. Бистре, заповядайте. За тях препоръчам само от меда, тъй като май са опитали от целта на живота. Поне за комата със сигурност. Своя символичен огън баща ще предаде на дъщеря, за да запали и тя твоето семейно огнище. Димана, пред този огън ти ще сушиш детски пеленки. Пред този огън твой съпруг ще сгрява своите ръце в трудни дни и нощи. И не забравяй, хвърли в този огън само сухите съчки на вашата голяма и истинска любов. Предай този огън на своите синове и дъщери. По стар български обичай, малото семейство и кумовете ще бъдат запоени с пенливо шампанско. Нека на здравицата премине през техните вени и им донесе много радост и любов. За шампанското ще обясня, пие се некс и до дъно. Колкото капки останат в чашите, толкова сълзи ще имате в живота си. Chris, you should fill it up to the bottom. Shoot it, bro. Marcus also. Give me the big one. Give me the big one. На здраве и с кумовете, на здраве. И сега още едно правило, който пръв изпие чашата, той ще командва в семейството. Up to the bottom. Куме, какво беше шампанското? Маркъс? Горчиво! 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 Браво, сега вече може да пристъпите към вашата маса. А за гостите ще обясня, ето е бялата пътека, по която мина малото семейство, който вземе цвят от тази пътека. А, менчето забравихме, разбира се, вътре има един бял и червен цвят.
Бели за момиченце, червения за момченце. Димана, Рите да видиме. 1,93. Girl. Момиченце. А сега да се върнем на пътеката, който вземе цвят от тази пътека, радостен и чисти ще бъде 100 години, а който вземе паричка, кисията му винаги ще е пълна. Има и центове на пътеката. А който вземе цент, отива в Щатите директно. Те май парички да свършиха най-напред. Това да взема ти. Аз няма да платя. That's a good one. I think maybe my speech is coming up now. I'm not sure. I have one of those. I didn't realize you probably should have told us about water. It's okay. You may leave. Ти сега не ще снимаш аз. Oh no, just no. There you go. Some Siddiqui. That's for health and happiness and money.